Здравейте, Монстър! Коста, аз съм Монстър за не съм първия ден ще качвам и първото, което искам да ви кажа е едно добър вечер. Коста, шматки, мои монстърчета и да започнем да играем. Едно, да. Хакер БГ. Мой приятел казва Ростислав. Ростито. И така да започваме да оцеляваме на Майнкрафтчето. Хора, искам да ви се извинявам. Много се извинявам за тези месеци, дето не съм качвал вече тази един месец. Но от тук нататък вече обещавам да е по-реално и повече да качваме. Лага малко. Извинявам се за това нещо. Много се извинявам. Много. Знаете ли който нещо бе? Много. Знаете ли кой? Просто писна нашото бадбой. Те, които искам да ми чуят, искам да благодаря, че се абонираха за мен. Много ви благодаря, хора, приятели мои. Много ви благодаря. Благодаря за гледането, благодаря за всичко, благодаря за всичко. И да не влагам толкова емоции, толкова страни, да започнем. Мале. Който вижда хора, това е. Тук може да направя нещичко. Опа. Така. Хевам бум влезе в игра, както виждате. Здрасти, Христе, къде отиваш? Тук се случва доста такива работи. Пидяра с майката да е. Това е такива. И съжалявам за жаргона. Аллах Акбар. Пригответе се за нещо много яко. Вече всеки ден ще почвам да снимам. Може пък и през ден. БГ съм, имам БГ. Баба човече. Това е Ростислав. Не, той е хакер БГ, бе. Хакер махна. Абе, както и да е, хора. Ще съберем малко от тези дървесни гъби. Не са голямо. Знаете ли как се прави супа? Обрезайте сега ще. Значи трябва да два вида гъби. Обаче те не знам къде да ги открия. Със сигурност тук трябва да събрах доста гъби. Трябва бяла такова. Да, трябва бяла гъба. Трябва бяла гъба. Извинете ми, че се уридва монстъра. Надявам се, че не се чува много силно това нещо. Чакайте, сега ще правим нещо. Така мисля, че е по-добре.
Ето го бе, известен е бе, то се е известен Ростислав, го де бе. Ето го бе. Ето го бе, ето го бе, коста пич. Коса хилиш. Хемон Бул е доста странен, вижте го. И Хемон ли? Хемон. Цел съм на цискасати. Добре. О май гад! What the fuck? Сериозно ли бе, мен? Добър ден! Ще ставам рапър. Кой пичу? О! Така, благодаря за съдействието. Бързо. Бавно, бързо. Так. Супа се па... Вау, той е зашката. Супа, това е... Добре, така, ама нямаме тези гъби. О, ябълка. Така да направим мистер клас. Ей, манго. То ми отбира... Гледай. Гангстър живот. Гангстър. Сега ще я закопаем живо. Опа. Тя се е да прави. Тупак. Така, аз къде оставах това нещо? Добре, ще сложим едно тук. Значи, трябва ни злато, доста злато, момчета. Пичове. Какво ще правим? What the fuck? Добре. Пичове, какво става? Правете секс бе нещастно. Боже. Мафиоти. Те са пичове на нас. Бела беги лека.